Това е първият експериментален кошер на Сенсато. В момента имаме семейство, което гради десетата си пита. Чиста пита. А ето тук са рамки, изцяло изградени от пчелите, с сензори. А тук най-отпред са малко по-старите рамки. Това е отворен кошерът и може да видите рамките, сензорните рамки. Това са конекторите, в които се връзва компютъра, за да се съберат данните от тях. Кои са сензорните рамки? Те са 100% изградени рамки от пчелите. Във восък, без всякакви примеси. И предстои първото измерване на данните от тези сензорни рамки. Ето тук това семейство, което видяхме преди малко. То също е сензорно. С сензорни рамки. Една, три рамки са общо. Разположени в различните краища на кошера.